Внезапно покачване на температурите и проливни дъждове предизвикаха наводнения в някои части на Босна. Това предадоха местни медии. Само за 24 часа минусовите температури се повишиха до плюс 15 градуса по Целзии. Това предизвика бързото пене на снеговете и наводнения в различни райони на страната. Повече от 100 къщи са наводнени, както и редица пътни участъци. Стотици души са били евакуирани. Има съобщения и за свлачища на някои места. В на Босна и Херцеговина, Сараево, където в неделя се изсипа проливен дъжд, се срути част от мост над река Железница. Нивото на реката се е повишило значително и е причинило срутването на моста. За щастие няма пострадали. Жителите на града обаче се опасяват, че реката може да прелее. Синоптиците прогнозират през месеца да има много дъжд, силни ветрове, а времето да е необичайно топло за сезона.